Парламентарната комисия по конфликт на интереси трябва да обжалва решението на Върховния административен съд, с което лидерът на ДПС Ахмед Доган се оневинява за получените близо 1 милион евро от хонорари по консултантски договори по хидропроекти. Такава позиция взе пред телевизия Европа председателят на органа Валентин Николов от „Атака“. Първо да кажа, че съм така доста учуден от това решение, защото ние представяхме достатъчно факти и документи и същевременно и притеснен за самата съдебна система като цяло. Според Николов е показателен фактът, че председателят на тричленния съдебен състав е подписал решението с особено мнение. В него се казва, че хонорарите от общо 1 милион евро трябва да се конфискуват в полза на държавата, а Доган трябва да плати глоба от 3000 лева. Тя е от самото начало на съдебния процес. Знаете, този факт така някак се избегна през всички коментари до момента. Съставът по делото, с изключение на председателя, изразил особеното мнение, е сменен през септември, защото останалите членове били все още в отпуск. Сега новите съдии смятат, че Ахмед Доган не е в конфликт на интереси, защото няма данни той в качеството си на народен представител да е участвал в гласуване в полза на института, дал му огромния хонорар. Това е твърде смехотворно, значи нека да не забравяме, че господин Доган беше към него момент мандатоносител. Очаквано от ДПС приветстваха решението на Върховния административен съд. Аз разбира се съм изключително удовлетворен от това решение. Политическите емоции и оценките, които се дават от политици, обикновено нямат нищо общо с конкретните изводи и конкретните материали по един казус. Според Костадинов, 5 народни представители от парламентарната комисия по конфликт на интереси първо трябва да се запознаят с мотивите на съда и едва след това да решат дали да се обжалва решението. Очаква се това да се случи на заседанието в четвъртък.